Уважаемый господин президент, уважаемые госпожи и господа делегати, на свое заседание на 20 мая 2022 година установи следното. До Конгреса на Сдружение Българския футболен съюз са постъпили 73 жалби от футболни клубове, изключени като членове на Българския футболен съюз, решение на изпълкома на Българския футболен съюз по протокол номер 4 от 23.3.2022 година. Поради допуснати различни нарушения на Закона за физическото възпитание и спорта и на устава на Българския футболен съюз. Впоследствие в Българския футболен съюз са постъпили допълнително жалби, в част от които се посочват конкретни мотиви за възстановяване членството на изключени от футболни клубове от Българския футболен съюз. Като се запознае и разгледа постъпилите жалби, Комисията по жалбите до Конгреса прие следното. Първо, приема за основателни жалбите на следните футболни клубове. Първи, аматьорски футболен клуб Мрамор София. Футболен клуб Спартак 1919 Плевен. Мотив, футболните клубове са изключени по предложение на аматьорската футболна лига. Клубове са участвали в събитие на 18.3.2022 година в София, несанкционирано от изпълкома на Българския футболен съюз. С това са допуснали нарушение на задълженията като член на Българския футболен съюз, съгласно член 25, алинея 1, точка 1 и 2 от устава на Българския футболен съюз. Клубовете представят доказателства, че участието в това събитие е било без съгласието на клуба. Аматьорската футболна лига дава положително становище за възстановяване на членството им. Трето, футболен клуб Спартис 2006, село Дреговщица. Общински футболен клуб Стамболово, град Стамболово. Футболен клуб Спортен клуб Харманли 04 Харманли. Футболен клуб Мътивир Ихтиман. Футболен клуб Любимец, село Търнава. Мотиви. Клубовите са изключени, тъй като не са вписани в регистъра по член 9 на Закона за физическото възпитание и спорта на Министерството на физическото възпитание и спорта. Клубовите представят доказателство за предприети действия за вписването им в посочения регистър. Осмо. Футболен клуб Зенит Церово. Село Церово, община Своге. Мотива за възстановяването е клубът е изключен поради нарушение на декларацията за независимост при вземане на решение на управителните органи. Клубът представя доказателство, че няма намеса на кмета на населеното място при вземане на решението на клуба. И деветия футболен клуб Ямбул 1915, град Ямбул, клубът е изключен поради наличие на съюзни, на свързани лица. Лице от управителния орган на клуба участва и в ръководство на друг футболен клуб. Клуба представя доказателство, че нарушението е отстранено. С оглед на изложените пред вас, Комисията по жалбите до Конгреса единодушно предлага Конгреса да приеме следното решение. Приема доклада на Комисията по жалбите на Конгреса на Българския футболен съюз. Отменя решение на Изпълнителния комитет на Българския футболен съюз от точка 6.1 и 6.2 от протокол номер 4 от 23.3.2022 година в частта им, която са изключени следните футболни клубове. До сега ви ги зачитах. Аматьорски футболен клуб Мрамор София, футболен клуб Спартак 1919 Плевен, футболен клуб Спартис 2006 Дърговщица, общински футболен клуб Стамболово, град Стамболово, футболен спортен клуб Харманли 04 Харманли, футболен клуб Мътивир Ихтиман, футболен клуб Любимец, село Тапава, футболен клуб Зенит Церово, село Церово, община Своге и футболен клуб Ямбул 1915, град Ямбул. Футболните клубове, чието изключение е отменено, участват в предстата на турнирите на Българския футболен съюз за сезон 22-23 година в групата, която е било преустановено тяхното участие преди изключването. Така, уважаеми колеги, сега по тази точка имаме следната фактическа обстановка.
Ясно е записано, че Конгресът е този орган, който може да вземе решение по всички жалби по отношение на решенията на изпълнителния комитет. Същевременно в нашия устав е записано, че Конгресът не може да се произнася по точки, които не са включени в предварително обявения дневен ред в програмата. Причината за невключване на тази точка в програмата е, че жалбите са подадени след като е взето решение за свикване. Аз лично считам, мисля, че колегите юристи ще подкрепят моето становище, макар че ако има друго, може да ги чуят, че Конгреса трябва в момента с гласуване да вземе решение дали ще се произнесе по тези жалби. И ви предлагам, правя това предложение, който е съгласен днешното заседание на 10-я конгрес да се произнесе по жалбите, моля да гласува с дигане на делегатската си карта. Преброителите, моля да преброите гласуването. Благодаря, който е против взимане на това решение, моля да гласува. Благодаря на гласувалите против, който се въздържа, моля да гласува. Благодаря на гласувалите въздържал се. Господин Неделчо Михайлов да обобщи резултатите. За 374. Господин Михайлов, не се чува. 374. Още веднъж. 374 за. 374 гласа за. 4 против. 4 против. И 3 въздържали се. И 3 въздържали се. С това решение, колеги, с това гласуване взехме решение, че Конгреса ще се произнесе по тези жалби. Сега минаваме към следващата част. Взехме решение, че се произнасяме по постъпилите жалби. Чухте доклада, който беше направен от господин Румен Вичков, председател на комисията, която в рамките на последните часа и половина разгледа жалбите и тяхното предложение, с което те предлагат да бъде подменено решението на изпълнителния комитет по отношение на 9 клуба. Моля да гласувате първо, че се приема доклада на комисията в цяло и след това по съответно за втора точка за съответните 9 клуба. Моля, който е съгласен с доклада, прочетен от господин Румен Вичков, да гласува с дигане на делегатска карта. Мисля, че преброителите са готови. Който е против, моля да гласува. Благодаря на гласувалите против, които гласуват въздържал се, моля да гласуват. Благодаря, очаквам резултата от господин Неделчо Михайлов. 380 за. 380 гласа за приемане на доклада на комисията, така? 11 въздържали се и 2 против. 2 против и 11 въздържал се, с което заседанието на Конгреса приема доклада на комисията. Така, следващото гласуване е по предложение на комисията заседанието на Конгреса отменя решението на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз по точка 6.1 и точка 6.2 от протокол номер 4 от 23 март 22 година в частта им, с които са изключени следните футболни клубове. Аматьорски футболен клуб Мрамор София, футболен клуб Спартак 1919 Плевен, футболен клуб Спортис 2006 село Бреговищица, общински футболен клуб Стамболово, град Стамболово, футболен спортен клуб Харманли 04 Харманли, футболен клуб Мътивир Ихтиман, футболен клуб Любимец село Тарнава, футболен клуб Зенит Церово, село Церово, община Своге, футболен клуб Ямбол 1915, град Ямбол. Моля, който е съгласен Конгреса да отмени решението на изпълкома съответните от дата 23 март за тези 9 клуба, моля да гласува с дигане на делегатска карта. Благодаря, който е против. Благодаря, който гласува въздържал се. Благодаря,
Очаквам преброителите и господин Делчо Михайлов да запознаят залата с резултата. 378 за. 378 за. 6 против. 6 против. 5 въздържали се. И 5 въздържали се. С това гласуване Конгресът отмени решението на изпълнителния комитет от 23 март по отношение на тези 9 клуба. В такъв случай тези 9 клуба, чието изключване е отменено, участват в първенствата и турнирите на ПФС за сезон 22-23 година в групата, в която е било преустановено тяхното участие преди изключването. И сега давам думата на господин Румен Вичков да продължи с доклада. Да, тук ми подсказва, че това трябва да се гласува допълнително, че продължават в групите, в които са участвали, когато се е било взето решение, така че моля да гласувате и това проекто решение, а именно, че футболните клубове за 22-23 ще участват в групата, в която е било преустановено тяхното участие преди изключването.